В Гълъбово нещата постепенно се нормализират, но постепенно и не изведнъж. Най-голямото село, Обручище, както и града, от снощи имат на 100% електроснабдяване. Проблемът е с другите села обаче, към които снощи се опитахме от мините да подадем ток. На периоди той прекъсва, в някои изобщо няма ток, но се надявам днес до 3 часа да се предложат техническите решения, когато пак ще заседава този областен щаб. Река Тунджа, Ямбол. Там нещата наистина леко се задълбочиха, в смисъл, че има повишаване тази нощ, особено към Елхово, с 5 см на водния стълб. Но по отношение безопасността на хората няма промяна. Около 100 семейства са в непрекъснат контакт с служителите на пожарната и на полицията. При необходимост могат да бъдат изведени за броени минути и да няма никакви последици за тях. Силно се надявам и хората да проявяват отговорност, защото с нощи по никое време забелязахме, например, един, който с трактор беше тръгнал потъмно, незнайно защо точно в най-опасните зони нещо да прави. Както и да е. Има проблем във Видинско. Поради огромното обледяване, 12 села все още са без ток. Това е едно явление, което е наистина било непознато до сега като природа и като явление, но се надяваме, тъй като енергиен системен оператор работи съвместно с нашите служители, наистина днес също да намерят някакво решение, поне за тези 12 села.